Най-накрая казахме. И се оказа, че на летището са ни ровили единия куфар. Вау, за ето тези гледки се заслужаваше наистина ранното ставане. Скъпи приятели, честита новата 2024. Хора, пристигаме просто на райско място. Казвам ви, такава красота не съм виждал наистина. Водата е толкова кристална, толкова синя и тюркоазна. Ей! Що се радите? Това беше първата на екскурзия, очаквате още две. Така че ще ви държа в течение. Добро утро на 5 януари. Днес ни е шестия ден тук и всъщност прескочихме един ден с влога на 4, защото просто не правихме нищо за първи път. Пълен релакс, само на плажа, в ресторанчетата, на басейна, на парзалките. И не снимах грам. Днес ни очаква ново приключение. Ще караме бъгита. Ще посетим още един от хубавите плажове тук на Доминиканската република или по-скоро в този край. Така че днес отиваме повече на така по-екстремно приключение. Ще сме с децата ни. Кажи здравей! Добре, днеска се сърдита. Да, днес е половин дневна екскурзия, така че сутринта действаме. В момента 7 часа. Закусваме, чака ни бушчето. И отиваме на бъгитата и на... мисля, че ще посетим и ферма за кафе, така че ни очаква доста интересен ден. Така, докато се разхождам да взема кърпи за екскурзията, да ви разкажа малко впечатление. Вече 5 дена в Доминикана. Истински природен рай, наистина. Просто плажовете, водата, зеленината, палмите, всичко е страхотно. Обаче, доминиканците като цяло са малко по-такива дръпнати, малко по-намусени, малко... Неприветливи с една дума. Сега не знам на какво се дължи това. Не говорят английски също, доста са зле с английския. Единствено на рецепция може да се разберете с някой. Ти си в един рай и очакваш, нали, хората да се усмихнат, и те не са. Те са малко криви, дори бих казал. Другото, което е, обменете си долари, абсолютно всичко тук работи с долари. Сега отиваме към фойето, чакаме рейсчето, качваме се и да се надяваме, че няма да пътуваме много, защото бушчетата тук са страшно тесни, тъй като цяло доминиканците са по-древнички, но просто не мога да събра двама човека на седалка за двама. След 4 бушчета, които идваха и си отиваха, най-накрая дойде и нашето. Сега отиваме до някакъв парк, качваме се на бъгитата. Две бъгита би трябвало да сме наели, защото тук малко с английски е зле. И ще се разхождаме с тях. Пристигнахме на някакво доста така подозрително място. Някакво село. И сега отиваме да ни регистрират, може би, не знам, ще видим. Бъгитата са ето там. И в другия двор. Има и домашен любимец пазач. Дайте сега да видим какво става. Качихме се на бъгитата, много е шумно и много миризливо. Стигнахме до един паркинг за бъгите насред нищото. Казаха ни да слезем и че отиваме на някакъв плаж. Така че това е следващото. Ето ги и бъгитата. Отиваме към въпросния плаж. Макао ли беше, бе? Какао. Макао, какао. Който скочи тук му давам 10 долара. А, не, аз. 10 долара за скок тук? Повече. За 100 ще скочи. 100 долара. А, 100 долара ги имаш, веднага ги давам. 200 робъкс. Веднага? 200 робъкс. За 200 робъкс се скачаш. За толкова малко ли се продаваш? Хиляди. Стигаме до някакъв тип мъртво езеро. Водата е кафеникаво отровно желязна. Welcome Macau Beach. Thank you. Where are you from? Bulgaria. Bulgaria. Do you know where it is? Yeah, it's like Atlantic. Atlantic? Atlantic. Atlantic? Yes. Europe? Европа. Европа? Yes. Ето го и плажа, за който ми говориха. Да, красив е, но
Така, малко информация. Това е въпросният плаж Макао, който казва, че е един от най-красивите, но според мен не става за влизане. Морето е твърде бурно, големи вълни и по-скоро се използва от сърфисти. Иначе да, красив е, дълъг е, голям е, но аз съм повече по тези малките сини лагуни, които има тук. Ако решите, окей, да се види, но не е нещо задължително. Насякъде по плажа ви изнудва да си направите снимки, папагали, маймуни, какво ли няма тук? Yeah, интересно е. My name is Mangaflo, we're in Dominican, with my brother here, in Cameron Dominican. Happy New Year for everybody. Okay, Happy New Year. Тръгваме си от този плаж. Много внимавайте, когато ходите по тези места туристическите, защото се опитват да ви вземат парите от всякъде. Супер нахални. В смисъл идват с маймуни, с папагали, качват ви ги на главата, казвате не и това е. Е, гати нахалниците. Приключихме с плажа, сега тръгваме към плантация за кафе. Нали, тати? Да. Петя ще кара. След като гледахме бъгитата малко по-близо, една полоска скъсана, тя не ни трябва. Тук сервото е махнато за спирачките, няма спирачки. Общо заето бъгитата са топ. Ето е скъсната полоска. Пристигнахме в плантацията за органично кафе, какао. Общо заето тук си произвежда. Това си една фермичка, доминиканска. И е доста по-интересно, защото сега в тази къщичка ни разказваха историята, как правят кафето тук. Какаото, всичко, целият процес, показаха ни как го пекат. Като цяло, това, което видяхме и обикаляхме из Доминикана, единствено в резортите, след бариерите, е, нали, хубаво европеизирано, т.е. американизирано, и насякъде друга да си е доста бедно, но пък, като гледам, са щастливи, живеят си весело, природата им е страхотна. Супер! Приключихме с фермата за кафе и какао, сега тръгваме за пещерите. Стигахме до последната ни спирка с бъгитата и това е пещерата, не знам как се казва, той даже пича и не ни каза. Малко шано е екскурзия. Но, който иска си взима жилетка. Доколкото разбрахме е 8 метра дълбока, вътре има басейн, може да се плува. Сега ще отида да я тествам с GoPro-то. Но като гледам има цяла опашка, нещо не е добра организацията, както беше в самотите в Мексико, но тук е по-така, по-диво е. И насякъде гледат цакат за пари обаче. Голяма хора. Чакай, едно изнервящо да дойдеш на екскурзията и постоянно някъде те къпят и те друсят. Спират, за да те издрусят и айде пак на следващото място. Но иначе си я преживявам, да. Чакай! Водата е много студена. Супер студена. Не знам как я чувате. Метнах се в пещерата, снимах с GoPro-то, страшна тъмница, тясничко е малко, не е като в Мексико да минеш примерно 1 км, сигурно плувахме в пещера и беше уникално. Тук е по-различно, но пак си изживяваме, просто трябваше да го опитам. Е така да си начеша краската, деца казвам.
качихме се отново на рейсчето, група. Нямаме търпение да се приберем. Беше си и по-екстремно преживяване. Сега искаме да се приберем в хотела, защото има много яки телешки стекове. Опълваме по един. Аз ще имам само салат. Да, телешка салата. Всеки се казва поръчките. И след това заминаваме на плаж за малко релакс. Айде! Днес е 6 януари. След вчерашната екскурзия с бъгитата бяхме доста уморени и прекарахме целия следобед на плажа, плувайки, полягвайки на шезлонгите. И днес също имаме свободен ден. Ще ви взема малко да поразгледаме пак и да си поговорим за Доминикана, да ви покажа плажа под друг ъгъл и общо взето да релаксираме днес, защото утре имаме екскурзия, още една, трета подред и последна за съжаление, и ще плуваме с делфини. Поне някой от нас, да видим как ще се наредят нещата. Просто всеки път, като се разхождам по плажа, се наслаждавам на тази приказна гледка. Просто пътеката е направена толкова добре. С внимание към най-малкия детайл. Палми, хращата, всичко е постригано, просто е страхотно. И ето тук стигаме до едно кръстовище, надясно на басейна. Направо продължаваме към морето. Айде ще хванем този път басейна и ще излезем на плажа по друг маршрут. Да ви разкажа малко повече за доминиканския климат, защото аз съм учуден колко приятен е той. Нито твърде топло, нито твърде студено. Дори с нощ се изсипа един порой. Мисля, че поне 3-4 часа валеше здраво. На сутринта чисто небе, приказно просто, свежо. И вечерта си е за яки, смисъл пада до към 24 градуса. През деня наминава 28-29. Много лех полъх. Бе топ като цяло. Ето това е стекхауса, където обядваме, защото е така по-отпуснато, няма нужда да се обличаме, може по-бански. А отляво е басейна и всеки ден, ето там, чакайте да мина, има някакъв тип партита и си организират гимнастики, нещо се случва. Общо взето, най-доброто време за посещение, най-доброто време за посещение е между декември и март месец, тогава е сухия сезон. Иначе през останалото време може да станете свидетели на валежи. Примерно гледам, че доста хора посещават октомври, ноември. Окей, но рискувате примерно следобедите да са ви дъждовни и да го нямате, нали, това слънце през цялото време, да се наложи да стоите в стаята. Направили са плажа като една джунгла наистина и вместо чадъри, палмите пазят сянка. Минават да ги обрулват от кокосови орехи, защото едно такова, ако ти падне на главата, хич няма да е приятно. Комоцио най-малко. Постоянно минават да продават разни неща, като ето този. Тук. От пури, през сувенири, екскурзии, всичко, което могат да ти продадат, са супер нахални, както вече казах. Просто ги игнорирайте, защото иначе ще ви се лепнат и ще кажат на другите си приятели, че купувате от тях. Но ето го плажа, просто е абсолютна приказка. Морето е топло, не толкова топло, колкото очаквахме, но може да се къпате в него. В началото е... Сега ще отидем по-близо да го видите. В началото има песъчлива част, където се разбият вълните, но навътре става чисто. За съжаление става и доста дълбоко рязко, което е малко неудобно, за децата особено. Ето, примерно, минават, продават кокосови орехи. $3 в момента кокосови орех. Просто все едно минаваме през някаква джунгла, наистина плажна. И както си ходите, се показват ето тези тюркоазени води. Спазарихме малко подаръци. От тук аз ви казах, те просто идват и пазарлък. Почва се от някакви баснословни суми и падат много. $100 е на парче, после ги дава за $10. Има си и плюсове и минуси, както във всяка една държава между другото. Така че не трябва да се оплакваме, кефим се. Остават ни още 2 дни тук. И ще гледаме да си ги прекараме, възможно да изтискаме
защото това е дългоочаквана двугодишна почивка. Две години си мечтаем за нея. Най-накрая стана реалност, така че ще се насладим на макс. Върнахме се от плажа, в хотела няма ток. Какъв по-хубав момент да пуснеш малко дрона за следобедни кадри? Може би сега ще създам един от най-красивите таймлапси. А, малко е рисково, защото дрона е на повече от 1 км от мен. Върви по плажната ивица много далеч. И снима таймлапс някъде в дивото. Почти нямам сигнал за дистанционното. И има още 15 минути докато стане. На 7 януари, нашият 8-ми ден тук и честит имен ден на всички ивановци отново на патерици. Вчера бяха йордановците, днес ивановците. Остават ни два пълни дни, днес и утре. На третия ден си тръгваме, за съжаление. 10-дневната ни почивка мина просто с едно мигване на окото. Наистина беше много хубаво, починахме си поне. Да ви кажа честно, даже малко ми се поработва, не знам. Искам нещо да правя, не мога толкова много дълго време да не правя нищо, макар че съм си взел дронове, мронове. Снимам по цял ден влогове и така нататък. Но да, беше страхотно. Днеска ни е екскурзията с делфинчетата. Никто е много ентусиазирана. Решчето ни дойде. Тръгваме към делфинчетата. След 20 минутно пътуване в значително по-яко бушче, вече сме тук. За първи път суперкултурна организация, пристигнахме с бушчето, много готино направено местенце, идват, обясняват ти хората, казват ти това онова, няма ги онея къде да ти влизат в краката и да ти казват купи си това, купи си онова. И сега чакаме групата да се съберем и тръгваме към делфинариум ли, то е открит такъв, доколкото разбрах, но ще ви го покажа. Между другото, тук нещо се правят за дрона и за камера и такива неща. За дрона сигурно няма да го пусна, ще се пробвам от паркинга, докато чакаме речето. Ама сега ще видим с делфина как ще е положението. Нещо снимките не дават много. Тук се минава инструктажа, много културно направено, между другото. С две плазми разказват различните команди на делфина как се ваше ръката. Много интересно наистина. Обаче ме гледат много криво с това GoPro навсякъде. Нашата група отиваме. Къде? За делфини! Делфините ще гледаме. Ние сме наблюдатели, овците са с жилетките. Сега ги хранят да не въхапат. Преборахме се за GoPro-то, може да снимаме и с телефони, но за дрона няма начин. Може от паркинга да се пробвам да го дигна, защото супер много ми се иска тук малко да покарам. Въпреки че има бая големи пеликани, които са не много приятни за дрони и не са приятелски настроени със сигурност. Нашите хора са ето там. Може би с телефон с зум ще е доста по-добре, така че ще минавам на него. Ето виж галят. Цялото шоу беше около 40 минути, имаше плуване, танцуване, пляскане, дирижиране. Обаче бяхме много далече, не можа да приближа с GoPro-то с телефона, само снима. Ай, какъв тюленче, виж там как да маничко някакво. Намерихме си начин, отделихме се отстрани
И сега време е за малко дронче. Между другото, тук е много живописно и красиво, но не става толкова много за плаж. Делфините са точно в момента на вашите екрани на това заграждение. Отдясно има друго, което е по-бяло, но по-малко. Сега ще дигнем по-нависоко дрона, да не ни чуват и отиваме да ги видим. Накрая успяхме. Дигнахме го дрончето и съм много доволен. Плажът тук е интересен заради ето тази зона, която можеш да ходиш много навътре и ти е до кръста. Но иначе не е нищо особено. Сега ни затвориха в нещо като клетка и сигурно ще пуснат папагалчетата, които са ето там при нас. Нареждаме се тук или анаконди. Тигри, сега ще видим. Дадоха ни някакво семе и сега може би папагалчетата ще дойдат при нас. Готова ли сте ти? Да не ти клъвнат ръката. А? Не папагали. Да. Яшка. Добре, не са петка да вземем. Нагоре, леко да Слушай, маничка ръчичката. Ой, колко е невероятно. Ето. Опа! Ники, ядете ли? Айде, ето това при мен. Дайте си палеца навънка. Ето това беше готино, да храним папагалчетата, браво, беше жестоко. Върнахме се в хотела, капнахме, пинахме. Днеска си е пълен релакс. Утре пак е и направо касвихме с тая гледка, не ми се тръгва. Гледам да попивам последните ни дни тук на макс. И така неусетно настъпи последният ни ден тук. Решихме да си го дадем на плажа и на различни забавления. Сега с Андрю се записахме на играта с подковите. Ще играеме. I'm coming! Папараци! Папараци! Николчето реши да рисува на плажа с други деца. Правихме йога преди това. Общо взето ще се изкараме релакс с малко дейности, да не залежим прекалено много. И това ни е последния пълен ден, утре си тръгвам, право мога погледам как мина. Но се изкарахме страхотно, наистина. Хора, направо не мога да повярвам как денят, в който си тръгваме, дойде е така, танк. Кога бяхме на ето онези палми там и се снимахме с колените шапки, когато иде това време да си ходим. 10 дни минаха като миг. Това обаче означава, че сме се изкарали добре, починахме си, заредихме се с нови емоции, с нова енергия и сега с нови сили се връщаме в България и започваме новите проекти. Чак ми е тъжно, че си тръгваме от тук. Толкова хубаво си изкарахме, такова приказно място. И на Николчето е тъжно. Казваме, нали пак ще ходим. Ако този влог ви е харесал и сте се забавлявали с него, сте научили нещо ново, пръснете по един палец нагоре,
абонирайте се за канала. Опа, изпускам си разни неща. И ще се видим много скоро. Айде, казвайте чао! Чао! Чао от нас! I'm a traveling spirit. I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm